Кажи, какво направихте току-що? Ами, току-що направихме дарения в две училища в Занзибар, в местността Матенве, където сме. Едното беше местното училище, в което има 600 деца, а другото беше Тамани Скул, което е фондация, която се издържа само от дарения. Това е разликата между двете училища? Ами, какво видяхте като разлика? Разликата е огромна. Фондацията, децата са много по-смирени, някакси дисциплинирани. Самата фондация се издържа от дарения от различни спонсори и там можем да кажем, че обучението наистина е на по-високо ниво. Докато в местното училище беше голям хаос, личи се, че децата нямат абсолютно нищо и буквално за всеки бомбон или близалка може да стане дори бой. Идеята дойде от нашата управителка Зорница Танева, а реализацията беше лесна, тъй като писахме също така в последния информационен мейл към всички наши туристи, в момента имаме 180 човека тук, писахме каква е идеята, всички откликнаха, всеки донесе по нещо, ние закупихме с фирмени средства много учебници, учебни материали, топки и различни лакомства и днеска на националния празник решихме просто да ги разбираме. А, бас, и на душа. А, вот и.